И към новините от света, Испания ще предостави на Украина военно оборудване на стоеност 1 милиард евро до края на годината. На прес-конференция в Мадрид Володимир Зеленски каза, че руските сили са атакували Украина с около 3200 управляеми въздушни бомби този месец. Украина и Испания подписаха споразумение за сигурността, което предвижда увеличаване на военната помощ за Киев. Това се случи при посещението на украинския президент в Иберийската държава. Володимир Зеленски сложи подписа си под документа заедно с премиера на Испания Педро Санчес. Споразумението е на стойност 1 милиард и 100 милиона евро. То ще включва още една партида, произведени в Съединените щати системи за противовъздушна отбрана Patriot, за които Украина отдавна настоява за да отблъсне руските ракетни удари. Допълнително се предвижда доставката на танкове Леопард и 155 мм артилерийски снаряди. Които са най-използваните от Украина на бойното поле. Испания също ще продължи да обучава украински войници и да лекува ранени на бойното поле бойци. Зеленски трябваше да посети Испания и Португалия по-рано този месец, но той отложи всичките си пътувания в чужбина, след като Русия започна настъпление в северо-источната Харковска област. Това допълнително затруднява въоръжените сили на Украина, които през последните месеци се борят срещу руския натиск в частично окупираната Донецка област. В неделя Зеленски каза, че руските сили се съсредоточават на друг сектор от украинско-руската граница на север. Междувременно западното разузнаване твърди, че руската офанзива в района на Харков е поставена под контрол.